Здравейте, зрители на канала NerdZone, аз съм Картач и това е поредното ми разиграване на играта The Battle for Westnod. Secrets of the Ancients, кампанията, вече третия епизод. Не знам кой е общо епизод е от цялото ми разиграване, може би 40 или нещо такова, 43-ти по-скоро. Сета 22-ри ден от третия месец на 23-та година от създаването на Westnod. Изследванията понякога изискват експерименти, така че и аз започнах да го правя. Насилих волята си. Успях с силата на волята си да вляза в пътища на живителната сила на бандитите. И така ги направих, нали, мои кукли. Мои играчки в общини. Те, нали, се съпротивляха, обаче в края на краищата моята воля се оказа по-силна. Странното обаче, нали, че вътрешността на тялото му, на този бандит, който накрая фана, Гарчин май беше или как беше, също се съпротивляваше, атакуваше ме като натрапник един вид. В крайна сметка, след като, нали, аз не бях физически там в тялото, спря да се съпротивлява да атакува себе си. След няколко часа парчета плът отслабнаха и заплашително изпадат от мястото си. Трябваше да ги задържа, нали? Някой от спътниците на този бандит умряха в по-лошо състояние от техния лидер. И, нали, реших да добавя тяхната плът към моята кукла. Нали, поставих мускули на места, на които изглеждаше, че ще паснат. Използвах, нали, магия, за да заздравя връзката. И така, нали, подобрих силата на създанието. Първо всяко ново парче, нали, предизвикваше агресивна реакция на отхвърляне от тялото. В крайна сметка тия реакции отслабнаха и тялото се стабилизира в една нова конфигурация. Макар че в крайна сметка стана, нали, неразпознаваемо едва ли не. Умът вътре в това тяло умът в това тяло стана закърня и стана смотан в общи линии. Обаче бандитът ми пожела така съдба по-лоша от смъртта, така че не ми се струва нечестно към него. На следващия ден в крепостта на самия бандит, нали, продължих да правя процедурите на някои от неговите такова, от неговите смъртно ранени спътници.
макар че никой от тях не стана толкова силен като самия лидер. Един от тях дори не оцеля. Но не беше голяма загуба, така и така го причислих към армията си. След това си направих... след това си преправих път до доковете и под прикритието на нощта натоварих армията си на един от, на един от чакащите кораби. Следващата сутрин продължих като нормален пътник. Пътуването започна добре, обаче залеза, след като тръгнахме с кораба, вятъра съвсем спря и просто бяхме на едно място, трябва да чакаме. Имаше достатъчно храна за пасажирите за няколко дена, обаче обаче нямаше храна за моите спътници и живите спътници от тях в крайна сметка огладняха. Когато един човек от екипажа изчезна втората нощ, предположих каква е причината и не бях в грешка. Сега мога да призовам гулове. Намерих Джанарин в трюма, да речем. Примерно не ги знам там термините по корабите. Само част от него. Той е мъртъв. Не остана достатъчно за да видя какво го убило, обаче около него мирише на гадно, на развалено едва ли не. Убийци в моя кораб. Няма да го търпя това. Отиди и разгледай. Отиди и доведи остатъка от екипажа тук. Отиваме на лов. Всички пасажири confined. Вот. Или да си останат в стаите или да дойдат тука. Не го разбрах съвсем. Ти, мрачното момиче, защо не си в стаичката, нали? И какво го кажа нещо в защита на Stowaways? Не съм сигурен какво е. Нищо не разбирам. И какво, ако кажа нещо защита на убийците, да речем, примерно, може би убийците, ще изхвърля през борда с тях. Какво знаеш? Те са ми спътници и горките същества са ужасно гладни. Съжалявам, че не платихме пълната сума за пътуването. Обаче мога да направим, да се оговорим за нещо.
Вау, тази Ардона е доста отвратителна, между другото. Те са убили член на екипажа ми и са ме направили на глупак. Единственото нещо, което... нали, мога да ме успокоя, да ви изхвърля извън борда. Да ви видя извън борда за предпочитане на дъното на морето. Трябва да го направим отново, значи. Елате, приятели, ако все още се гладни, нахранете се с... нахранете се с тия хорица, това. Шит. Това долу... Каква му е ролята? Прикол. Гарчин. Трябваше да дам ход напред, нищо. Едем сега долу, дали ще успея да сляза. Какво е това? Двама фехтовачи. Окей. Не е прилепа. О, това убива директно. Айде. Един Walking Corps също. Разбира се, скелетони арчери, много полезни. И може би гул, е така да се изчи. Окей. Нека да не ги правя трудни за придвижване. Трупа трябва да удари веднъж. Окей. Айде, чумата. Айде, чумата. О, това ще е лошо. Нищо. Това ще е лошо. Прилепите определено не са добра идея. Да. То прилепе тук за всеки случай. Да е наблизко под ръка. Някой от тия да не е достатъчно смело да се покаже горе.
Тие се занимават с труповете. Това на колко е да качи? На 3? Мисля, че ще успее. Бам! Бам! Стрелците! Е! Ся! Хайде един удар! Шумата се разраства! Добре! Айде! Още не ми се иска да вкарвам прилепа. Но пък този мога да си подгарчи, не ми се иска и него. Между другото. Точно така ще го вкарам, защото може само от един край да го атакуват. Не е лоша позиция. Да, това не е никак зле като конфигурация. Айде да видим. Петри. Много добре. Армията се разраства. Ехе. То не успяхме да го оцелим някакси. Два удара. Някой да спре постъпа към прилепа. Доста добре. Или пък не. Точно така. То труп го връщам назаде. И това го връщам назаде. А това е тука. Така, който да излезе, няма шанс да стигне до нищо сериозно ранено. Окей. То парагон ли стана? Не е парагон. Май парагон. Лево едно. Леле. Така. Той е натровен вече. Е така. Добре, става. Два удара. Окей. Така. Просто се струва ли си да пробвам? Лошо поне се удари, но си струваше. Така сега отровата. Само гарчин да не умира. Пък вече е стрелял. Това колко голям шанс е да умра, доста голям. Така е добре. Гарчин никак не мисли ще да умира. Той е лоялна единица май. Не знам колко е лоялна. Не.
Значи, загарчи не искам. Така. Макар, че сега се озовах кофти ситуация, защото... не. Определено не. Ай сега да видим. Два удара. Окей. Така. Силничък е нещо, не ми се иска да закачам с него. Запазя гарчин. То гул дори да умре не е толкова фатално. Окей, ей. Окей, натрових много, че гула оцеля. Чумата се разпространява. Капитана според мен бива да го очумим. Така. Хо-хо-хо! Смъртта е бърза. Swiftly and silently. Имаше реплики от доста игри всъщност. Така, то прилеп сега, дали ще мога да го бъстисам на един удар? Е така. Бам! Гигантски зубът. Лошо. Окей. Окей, да речем, че това е хода. Добре. Много голямо зомби умря, не е толкова голяма драма. Така. То директно да излезе отвънка. Ми се вижда добра идея. Може би е така. Петнайсе още обаче. Аре, пробваме, ако не го убия, а той ме убие, ресвам. Не, няма правя такива опити. Ще трябва играя сериозно. Че пак битката не е приключила още. Примерно. Това е убър несериозно. Окей. Какво става, бе? Това гарчин ли е? Няма да пращам гарчин. Добре, това е на много малко кръв. Сега прилепа ще го убие ли на един удар точно, да. Айде, един удар само. Айде, най-после. Нали, на добър път.
тъй като капитана умрял, а нали всякой ще... кой въобще ще управлява кораба и кой ще ни вкара в порта, нали? Дигни се, капитане, запази своите спомени. Нали, можеш ли все още да управляваш този кораб? Да го управлявам? Да. Трябва ми вятър. По-скоро, управлявам. Да. Трябва вятър. Добре, нали, сработи. Закарай ни до порта, капитане. Нали, веднага след като почне вятър. Сега, то Ревенант или Deadblade да го направя? 8-4 или 8-5? Ревенант е с повече кръв. Мамо, трябва и по-малко експи всъщност. Малко по-бавен. Хаотичен това. Събмърч. Абе, направо си е готов Ревенант. Малко по-слаб, обаче по-устойчив. За сега ще ми е по-полезно да оцелява. Приключвам сценария и почвам следващия. След като капитана запази спомените, нали, предположих, че защото е бил вдигнат, нали, веднага непосредствено след смъртта си, допълнителни експерименти с другите пасажери, нали, изтъкнаха още повече това предположение. Нали, просто се замисли, едва ли не, това могат да са първите хора на този континент, които ще живеят завинаги. За щастие капитана беше доста така богат, така че това разреши нашите проблеми. Абе, нашите проблеми с паричките. Нали, сега трябва да вървя, тъй като капитана се приготвя да вкара кораба в порта. Я да видим. Blackwater. Ха, Рудик. Здравей. Закъсняваш, нали, стари приятелю? Закъснявам. Не си много разговорлив днеска. Какво се е случило? Случило? Умрях. Ха. Е, всъщност ти наистина изглеждаш доста ужасяващо. Доста сив и лицето ти е... Обаче ние говорим. Не може да си мъртъв. Да, мъртъв. Каква лудост е това, нали? Това е магиосничество, милорд. Тъмно магиосничество, казва Бремен. Ския музикант. Та пак, някакъв. Седа. Некромантия, нали, казва Гуедин. Доста разбиращ явно от рицар, от магия, предполагам. Наказанието за това е смърт. Рудик, кой е виновен за това? Тя... Е, окей. Трябваше да си знам, че няма да е толкова лесно. Убийте я! Трябва да оставим, да не оставим никой жив, за да ни... Нали... За да свидетелства за това, което се е случило. Или цялата страна ще стане несигурна за придвижване. Нямаме избор. Трябва да ги убием всички. Окей. Я да видим какво беше. Kill every enemy unit. Ардона определено става шантава. Лека по лека. Рудик обаче си е мой човек. Обаче си е пак такъв. Няма проблем, свидетелства си, какво се случва. То навсякъде си му е еднакво на родичето. То
Така. Сега. Recall. Dreadbat. Recall. Тие всичките стрелци, мрелци, ревенента. Реколвам и Гарчин, който трябва скоро да качи малко повече. Скелетон Арчер може би с 10 експи нещо си е. То Walking Corpse Leo 0, аре струва си 20-20, майната му. Вау! Тие не призоваха бати армията, между другото. Айде, какво ми стана? Рекол, не, то паче рекрутвам единици. Скелетони, контрол и ерше по-бързия начин. Гул, малко отрова да им сипем. Локинг корпсове е за чума. Да, може би ще е добре втора вълна да дойдат локинг корпсовете. И прилепи, разбира се. И така, ако посмеят да ме нападнат, може да го отровим поне. То сорт ме нагоре ще е проблем. Тежичък си е. Мега тежки всъщност всичките. Така. Няма ми стигне. Няма ми стигне. Мамка му. Айде. Един удар. Много добре. Много добре. Това сега има ли смисъл? Що пък не, между другото? Има смисъл винаги. Така. То големия прилеп. Нещо. Става, той е доста по-силен и отделно от това е ден. Стрелци ми трябват, стрелци. И да пращам безмозъчни зомбите на пътя им. Евентуално това е другия начин. Бих предпочил това ревене да е тука по-скоро. Не, точно така. Точно така. Е така, хоп. То стрелец ще дойде тука да го разпърче то са малко. Е, това го придвижвам. Control R. Арчер яко. Арчерите всъщност са моя път към победата. И един Walking Corps. Е така да си има. Тях мога да си ги призвам колкото си искам без да ми вдигат инкъма. Лошо. Тие магиосници са доста лошо нещо. Окей.
Кой тях е Гарчин? Това ли е Гарчин? Той за малко да си замине горкия. 22-20 нещо си. Окей. Съгласен съм. Айде. Смъртта ще бърза. Swiftly and silently. Айде. Бам! Чао! Охо! Ревената много добре. Те са доста ранени обаче. От друга гледна точка. Само магиосници не трябва да се добират до там. Въпросът е дали ще мога с тия магиосници да ги бастисам. Гадове. Да ги приключвам освен с капитана. Може би. Окей. Е така бе, вкарам го на магиосника. Един удар. Нещо е. Да се надяваме тия магиозници да не... Добре, това е окей. Даже доста окей, защото аз му нанасям доста големи поражения. Лошо. О, много добре. Много добре. Сега всичките магиозници трябва да пламнат и да паднат на един удар. Те ще призоват още единици. Нощта е добре. Нощта е много добре този път. Охо, още по-тъмна. Още по-мрачна. Сега въпросът е дали се струва да... За... Не. Кой? Е, така е добре. Идеално. Чума. Чумата да ви удари, айде. Добре. Идеално. Два удара. Е, тука ме предаде малко. Лошо. Айде видим. Излизайте, зомбирани мои. Сега тия двата магиосника там мога направят поразия толкова голяма, че да се наложи да рейс на хода. Убеден съм в това. Давай да пробваме. А те викат още магиосници. Това е единствената смислена единица, реално. Ей, добре. Окей. Още една смяна на нощта има. И след това полуден, в който така и така пак сме по-силни от тях. Не полуден, ми как се каже това. Окей. Разпадат се.
Много добре. Приеждайте. То ще ме убие. Невероятно. Което не е кой знае каква драма. Е така. Окей. След това няма да посмея да нападне. Но първо да видим да се оправя с този магиосник. Айде два пъти. Айде два пъти, окей. Сега въпрос е струва ли да наточвам той или по-скоро да убивам стрелеца. Окей. Това е, давай. Да ги видим какво ще правят. О, свалиха ми една единица, две даже, най-вероятно с тази. Що му смята, че си струва? Това гарчин ли бият така здраво? Почваме от рано. Четири две не е добра идея. 10-2. Много ще ми трябват отстъпки, което не ми харесва. Направо не си струва да го хъбя. Така, някой да снайперира ли магиосника е въпроса. Защото е опасен дневно време. Може би да пробвам ревенанта тук. Ако успяваш и да оцели. Аре чума малко. Добре. Не, гула абсолютно мога да натрови някого. И това е добра идея да се случи. При лепочката няма да мога да прибере магиосниката. Това е опасението. Али то? Добре. Дай ще го снайперираме то. Става. Гарчин не искам да го разбивам все още. Е така. Много добре. Много добре. Това е добре тук. Това е добре тук също. Това е добре така.
Аре ход. Окей. Даже не умря на един път. Лошо. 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 Никакъв шанс, да. Окей. Разбрах посланието. Разбрах посланието. Това беше края на видеото, драги зрители. Ако ви е харесал, можете да се абонирате, както и да натиснете камбанката, за да получавате нови известия за канала ми. А ако искате да продължите да гледате други видеа незабавно, вляво съм поставил две предложения за вас. Аз бях Картача от Nerdzone, това беше всичко от мен за този път. Бъдете готини, чао-чао, до нови срещи.